Тази трънска легенда е толкова зловеща, че никой от селото не говори за нея. Това е реалната история на 9-годишния Филип Янев от трънско село Филиповци. През 1885 година, на 20 юли, точно на Илинден, малкият Филип тръгва на имен ден на негов приятел от селото. Но така и не се прибира. Майка му излязла в късния следобед да го търси, но и казали, че синът й си е тръгнал преди часове. Тя се притеснила, защото се водила война. Когато се прибрала, казала на баща му, който бил градски свещеник, а той съобщил на чичо му, който по онова време бил на фронта. Той пристигнал в селото и започват да го търсят из селото, а на сутринта на 21 юли, когато вече слънцето изгряло, чичо му решил, че ще е добре да обиколи двора. Когато пристигнал отзад в двора, той го намерил мъртъв на едно дърво и извикал баща му, викнали майка му, която била на работа в близкото читалище, а после викнали властите, но имало нещо неестествено. Имал голяма рана на гърдите, като все едно бил изгорен, а до дървото имало голямо черно перо. И от тогава се разказват много легенди. Едната от тях била за баща му Михаил, как полудял от загубата на единственият си син и почти всяка вечер излизал по улицата и го търсил, а точно на Илинден го виждали и през деня. И до днес има хора, които твърдят, че са виждали прозрачна фигура да се разхожда по улиците, точно на Илинден. Другата легенда била за голямо черно пиле. Местните го наричали мамник. Той примамвал хората с гласовете на неговите близки или любими хора. Хората разправят и за култ към това същество, и някои смятат, че момчето е било замесено в този култ. Пък други смятат, че го е направил от несподелена любов. Други смятат, че дори са виждали призракът на момчето или член на семейството му. Имало случай с хора, нанесли се в тяхната къща. Хората напуснали къщата, защото чували плач на жената, който се смятало, че е на майка му. Но каквато и да е истината, тази история ще те накара да мислиш различно на този ден.